Здравейте хора, само ни ги сбили. Играеме Bottle Flip, но малко трябва да зареди. Много яка, супер много яка, мене ме кефи и когато... аз от не си започнах, когато правите Bottle Flip, се пуска една много яка песен. Прето ще пробвам 4 опита и спрям клипа, трябва да е кратък клипа и на капачка не може просто реално да се направи. Викам се още повече ще завърта шишето. Няма да са баш 4 опита, ама само 2 пъти да направя Bottle Flip, спирам клипа. Ще гледам най-скоро време да го направя. Рекордтаблето е супер лошо приложение, но когато да се прави, трябва да снимам с него. Добре. Само един Bottle Flip трябва да направя. Само един. До напреди как ги прави, бе, човек? Аре, бе. Уф. Супер ужасно. За сейчас супер новото и глупо приложение Рекордтабле. Но трябва да го правя, иначе... Мобизен не ми тръгва. Йок мобизен бате. Само един Bottle Flip, толкова много ли искам? Ето. И това е горе-долу играта. Надявам се клипа да ви хареса, още е кратък, за да мога го пусна. Хем по-бавно. Добре, надявам се да ви хареса. Чао!